Една по-различна и интересна секция е секция от страница за бизнеса, наречена по същия начин за вашия бизнес. Тя се състои от тези каренца, посветени на различните видове бизнеси. Виждате, че съдържа изображения, заглавия, кратки описания, текстове, които са реално линкове и водят към други страници. Да разгледаме секцията в администраторския панел. Тя се намира в страница за бизнеса. Създава се, като се натисне бутон нова секция. Откриваме я в галерията. Ето тук. Нарича се For Your Business. Ето я тук, тази секция вече е създадена. Ще разгледаме какво представлява. Има заглавие за вашия бизнес. Ето това. То се вижда в публичната част. И всеки един от тези елементи, които имат по едно изображение, заглавие, описание и текст с линк, всъщност се създават посредством елементи в секцията. От бутон нов елемент на секция. Да разгледаме какво съдържа всеки един елемент. Едно административно заглавие, което е само за нас, за да виждаме заглавието на секцията в списъчния вид тук. Изображението, което се вижда в публичната част, ето това изображение в нашия случай. Заглавие, ето това заглавие. Един линк и описание. Линка е ето за тази част. В нашия случай е офиси, защото искаме от тук да влезем в страницата за офиси. Ето го и описанието. Във втория елемент, където ще става дума за вендинг автомати, съответно сме качили изображението за вендинг автомати, заглавието е такова, ето го и линка, който ни води към страницата за вендинг. И разбира се и описанието. Всичко това трябва да се попълни и на английски. За да се вижда секцията в публичната част, този бутон трябва да е активиран. А тази корица служи единствено само да ни ориентира ето в този списъчен вид какво изображение сме сложили. Това изображение, което се вижда в публичната част е ето това тук. Затова трябва идентично да се попълни и в английската част. Всички останали каренца са създадени по абсолютно същия начин.